Здравейте! Днес ще ви покажа процеса на засаждане на американска боровинка. Ще присаждаме американска боровинка сорт Чандлър, която в момента е в саксия 1,5 литра в контейнер от 10 литра. Отглеждането на боровинки в саксии е по-лесно, защото можем да контролираме по-добре почвената киселинност и влагата на почвата. Това представлява нашия разсад. Сорта е Чандлър, около метър висок. Цената е 25 лева. Използваме кисел торф на допрета, който предварително сме смесили с 10% речен пясък и около 10-15% перелит. Покриваме дъното на новата саксия. Премахваме саксията. Това е нивото. Ще заровим саксията с почва 1 сант над нивото на саксията, която е в момента. За да стане по-бързо, изсипваме по този начин. Притискаме, но не много силно, за да не примахнем всичкия кислород около корените на боровинката. Понеже растенията са доста големи, ще използваме временно опора за по-големите стъбла. След около 2 месеца, когато е вече вкоренена в тази саксия, ще ги премахнем. Използваме доза афесол за вкисляване, допълнително вкисляване на почвата, която разпръскваме около стъблото. Може да мулчирате с иголистни кори, или в случая ние имаме малко останали люспи и ще ги използваме, за да мулчираме. Така, това е крайният ефект. Сега ще ви покажем как изглежда. Първо поливане ще изпълним с Root Promoter. 1 мл в 1 литър вода ще полием за ускорено вкореняване. Благодаря ви!